Здравейте, аз съм Димитър и днес сме с едно гравел колело Rocky Mountain Solo на пясъците на Плана, което е едно от най-интересните места за каране на гравел около София. И ще направим едно ревю на велосипеда, тъй като смятам, че е доста интересен. Solo е алуминиево колело на Rocky Mountain, като има две модификации, Solo 30 и Solo 50. Това е по базовата модификация. Както казах, рамката е алуминиева с някои карбонови части и форка е също така карбонов, като може да определим колелото. Това ми е третото колело от такъв тип гравел. Имам вече около 1200 км на него. Като можем да кажем, че това колело Rocky са опитали да направят така mountain bike версия на гравел колелото, ориентирана за хора, които наистина искат да карат в по-предизвикателни терени. Както казах, това е модификацията Solo 30, която е базовата за модела и въобще колелото като цяло по отношение на, въобще на гравел колелата на пазара е, да речем, от добрите гравел колела в по-ниския клас. Идва стандартно с механични спирачки на TRP и дерайльора и управленията са SRAM Apex, като касетата е с 11 предавки и един диск отпред. Като рамка мога да кажа, че рамката е по-скоро оптимизирана и работи по-добре в изкачванията и в малко по-предизвикателни терени. Гумите, които може да се поставят на колелото, са стандартно, той идва с 700C, за който от вас не е наясно с тези размери, които са по-скоро чусените колелета. Долу-горе с гумите това отговаря на 29-ка. Съответно, стандартно е с 700C по 40 ширина. Също има възможност да сложите 650B, което по-скоро би било 27,5, но пък при гравела, за разлика малко по-различно от при mountain bike колелата, при 650B ви дава възможност да имате гума с доста по-голяма ширина и обем. Съответно, общия размер е почти еднакъв и няма чак такава голяма разлика, както примерно при 29 и 27,5 велосипедите в mountain bike. По отношение на спирачките, както казах, те са механични. Сега ще ви покажа как изглеждат механичните стандартни спирачки на велосипеда, с който той идва. Като смятам, че те спират сравнително добре. Аз реших да ги апгрейдна с системата на TRP, която е High Road, която на практика е хибридна система и позволява хидравлични спирачки с механични управления, т.е. без да сменяте управленията, което би било доста скъпо. Направо болтон се поставят новите спирачни апарати, които изглеждат по този начин. Няма почти никакви настройки, освен да се закачи жилото. Като този апгрейд, да речем, че струва в рамките на 300 лева, което подобрението мога да кажа, че е долу-горе като за 300 лева. Колелото няма кой знае каква разлика в спирането, но пък усещането при натискане е наистина като на хидравлична спирачка и при едни по-дълги спускания, където продължително време трябва да спирате, умората е значително по-малко. Гумите, както казах, са капати с 700C. Аз съм избрал и стандартно колелото идва с 40 мм широчина, като това в случая самото колело идва стандартно с гуми на Кенда. Ето това е стандартната гума, с която идва колелото. То е tubeless ready. Направо може стандартно да се направи на tubeless. Съответно гумата е Kenda Flintridge Pro, която сме да твърдя, че е една много добра гума в среден клас и може да ви върши работа в доста разнообразни условия. Аз, разбира се, съм предпочел да сложа по-добра гума, която е, това е гумата на Pirelli Cinturato H, като тази гума е предвидена за твърди условия. Единственото нещо,
за което не работи добре е на кал, иначе на асфалти, на твърди настилки и на пясък, както сме тук на плана, се държи изключително добре и много характерно за нея е, че има изключително ниско съпротивление на въртене. Просто в момента, в който я сложите, директно усмивката ви на лицето, защото разликата наистина е огромна. В момента тая гума, така както виждате, има вече на нея около 1200 км, доста издръжлива е. Единственият минус, като всяка една гума на Pirelli, може би е цената. По отношение на гравел гумите, трябва да знаете, че наистина е много важно налягането и широчината за това, което искате да правите. 40 размера е по-скоро универсален, поддържате добра скорост и на асфалт и имате добра управляемост и някакъв вид suspension по черно. Съответно на това колело при 650 по-малки капли може да слагате размери 45, 47, дори вероятно и 49. За мен 40 700C с 40 широчина е най-универсалният вариант. И естествено първото нещо е най-доброто да ги направите тюблес, защото ако е с вътрешни, би следвало да карате някъде на около 2,5-2,7 налягане. В момента, в който станат тюблес, може да свалите на около 2,2. Това, което аз правя е, че използвам и вложки, инсърти, което допълнително позволява да свалите налягането до 2 или даже 1,8. В момента на българския пазар евентуално може да се намерят вложки само на Витория, което също е доста добър вариант. Аз съм с такива. Това беше за гумите, които, както казах, са много важно нещо в едно гравел колело и за спирачките. Друго по колелото, кормилото и рогата. Знаете, че много от гравел колелата ги правят доста така отворени, с много агресивна форма. Тук нещата са доста по-нормални и честно казвам, на мен ми е много удобно да карам с тия рога продължително време на спускания, когато просто се возя или когато въртя по-усилено. Също самия грип не изглежда чак толкова добре, колкото като сложи човек ръцете на него. Лично аз съм много доволен. По-нататък, кормилото и грипа са си на роки, също седалката и колчето. Втория недостатък на този велосипед, след така компромиси с спирачките, за мен е колчето, което е абсурдно тежко, но и лично аз планирам да го сменя, когато евентуално производителите на колчета за гравел колела се успокоят малко с цените. Като килограми в моментната му комплектация, така както го виждате, колелото е съвсем малко над 10 кг. Много важно нещо за всяко едно гравел колело, тъй като знаете, че тия колела са изключително добри за всякакви дълги приключения, преходи, разбира се, багажа и възможности за монтиране на багаж. В случая тук имаме възможности отпред на форка, доста добро пространство на рамката, където може да се слагат различни опции и също отзад за седалката. Самото колело не поддържа възможност за багажник, който се хваща отзад за рамката, но повечето модерни гравел колела по-скоро са така. Аз имах възможност да тествам колелото на един Трансалп за около 350-60 км преди няколко седмици и наистина нямаше абсолютно никакъв проблем. Може би използвах около 30-40% от възможности за закрепване на багаж на това колело. Последно в това ревю ми се искаше да поговорим и за касетата. Като цяло варианти с един диск за мен са значително по-добри за гравел, много по-лесно и удобно. По отношение на най-бавните предавки, колелото катери супер, честно казано, така идеално и няма абсолютно никакви забележки, т.е. не се налага да има по-бавна предавка. Дори на по-стръмните терени, които по принцип имаме в района на София и около Витоша. По отношение на най-бързата, честно казано, би ми се искал да има още една, особено с тия гуми и за спускания по асфалт, на които аз доста се кефя, но това е някакъв компромис, който може би трябва да се направи. Към момента в общини колелото съвсем спокойно спуска с 55-57 км в час по асфалт, което е повече от достатъчно.
Колелото се предлага от дилърите на Rocky Mountain в България на цена от 3600 лева, като през тази 2022 година е само в тази модификация и в този цвят. По информация от носител EcoSports, за следващите сезони се очакват вероятно и други цветове и другите модификации, както и карбонова версия, електрическа версия, но това е в бъдеще. Доколкото разбрах от повечето дилъри, почти са изчерпани колелата, така че ако искате да карате грава от тази есен, сега е момента да се здобиете с колелото. И като цяло това е. Надявам се да ви е било интересно това ревю. Тепърва гравел карането в България навлиза, ще има нови ивенти, интересни неща и смятам, че имаме и доста добри места за каране, както в планините, така и по Черноморието и на по-равните места. Също така има страхотни места и за хората, които ходят в Гърция, по островете. Въобще мисля, че сме едно добро място за гравел колезене, което тепърва така ще излиза на картата. Това беше от мен и от Rocky Mountain на соло велосипеда. За повече информация следвайте каналите на EcoSports в социалните мрежи и приятно колезене!